едно видео, свързано с теч от покрива някъде на автобуса. Както виждате, времето е дъждовно и прокапа на едно място. Преди имахме проблем с ето тази лайсна горе, която е залепена с силикон. От колони най-вероятно се беше разлепила. Залепихме я, понеже също беше почнала да капи. И нямахме известно време проблем. И сега ще видим общо взето така къде е. Прокапваше ето тук през духалките и лампите. То се вижда. През духалките започна да капи. Махнахме всичко. Оглеждаме хубаво, понеже отново се съмняваме дали сме залепили хубаво лайсната, но навсякъде тук по амарините, въздуховода насам няма абсолютно никъде следа от вода. При което, като поглеждаме малко по-добре, по-внимателно, виждаме ето това. Така, не знам дали се вижда, ето. Айде. Ето е капката от този кабел. Това е захранването за самите плафони, лампи и говорител. Този кабел идва до тук на тази букса и така идва от ето тук и се връща насам. Най-вероятно това е някакъв антенен кабел, дали е за антена на радио или за телевизора. Ще разберем, защото трябва да поразгубим малко и да намерим къде отива. Но при всички случаи идва някъде от покрива отгоре. И тук има букса. По този начин идва водата до тук през кабела. Както виждате, кабелица в броня. Така. Водата минава между кабелите и бронята. Добре, че видяхме, че излиза вода, за да можем да го видим къде е, защото е много скрито място. След кратко разглабяне, понеже не можахме да намерим този кабел откъде идва, трябваше да освободим тези кори, за да може да го проследим. Наложи се да махнем огледалото тук, което седи. Ето го за задното виждане. Сенника, който държи тази пластмаса, цялата. Махнахме тази страничната пластмаса. Ето е тази. И освободихме всички види тук. Тук отгоре, ето до тук, до часовника. От тази страна също има някоя друга. Освободихме цялата, дръпнахме надолу, за да може да се види. И от ето тази част погледнахме къде влиза кабела. Той се вижда. Ето там едно черничко. Само да видим дали ще може да го видите. Да, ето къде се мърда. Като надникнахме малко по-вече, видяхме, че този кабел реално е ето там за габарита отгоре. Влязла е вода в самия габарит и по кабела, който всъщност идва ето тук на тази букса, която ви показах. Ето е буксата, по този кабел влиза водата. Така че там е проблема, трябва да се отвори горния габарит и да се погледне къде точно влиза вода.